Разберете! Те ни презират! Те не искат ние да съществуваме! Всеки, който би поискал някаква подкрепа от държавата сега в тази пандемия, точно това се видя! Получи едно кухарче! Това получиха всички, които опряха до държавата! Държава няма и те опиха! Направиха на парчета! Това е кочина, в което живееме! Това не е държава! И ние няма как да се чувстваме горди граждани на тази държава! А би трябвало! Би трябвало, защото заради нея са умряли много хора! Много кръв е пропита в тази земя! Няма как да се примирим с това. И искаме тези хора, които идват тук, и те ще дойдат накрая много и ще бъдат много ядосани. И сега ядосвайте се! Ядосвайте се, защото сме прецакани във всеки един момент. Всеки ден ние седиме тук и знаеме какви закони куват. Всеки ден ни прецакват. Нищо добро не ни вещае. Всеки бутон да тиснат за е прецакване и убийство на българския народ, това го разберете. Всяко престъпление, което се е появило по някаква схема, те си измислят закони, с които го узаконяват и после не могат да бъдат преследвани. Убийци! Това са убийци! Лъжливи, гадливи убийци! Прекрасни майки, и няма да бъда лицемерен като ония хора зад океана, които падат на колене. Аз само ще сведа дълбок поклон пред нашите майки и пред нашите деца, едно от което говори преди малко. На този протест все пак ние бяхме поканени от майките и от организаторите на протеста, за да участваме в поредното велико българско народно въстание. Затова аз дойдох в съзвучие с поканата с портрета на Георги Бенковски. Роден като Гаврил Хлътев, и искам само да ви напомня неговите думи след погрома на Априлското въстание. Нека да си спомним какво каза той. Какво успяхме да направим в априли 1876 година, когато също не успяхме да освободим държавата си? Какво направихме ние, ни учат записките на българските въстания. Ние забихме нашият ръждив нож в сърцето на келевия турски султан и в сърцето на тиранията, която гнетеше тогава българския народ. Ние трябва да повторим и да направим същото. Да повторим думите на Левски, на Бенковски и да ги преосмислим с думите на нашите, както властта ги нарича, кресливи майки, а ние знаем колко тежки са думите и проклятието,
на една майка, която се бори за съдбата нерадостна на своето дете. Аз се прекланям пред тях и им целувам ръка и нека всички да ги аплодираме, защото те ни събират вече повече от 2 години на този площад. Оставка на всички изроди, които тормозят българския народ. Амин! Проклятие и анатема! 2 години ние не сме мръднали от този площад. 2 години и ако на тея горе не им е ясно, че няма да мръднем, и ако на тия горе не им е ясно, че ставаме все повече, още по-зле за тях, ние ще ставаме все повече. Независимо от това дали е студено, независимо от това дали ни е страх, независимо от това колко жандармерия ще изсипат срещу нас, независимо от това с какво ще ни плашат, ние ще ставаме повече. Чуваш ли го?